Днес ще ви покажа моята тайна за една сияйна, натурална, ежедневна визия с една озарена кожа, изравнен тен и всичко това постигнато от тези два продукта от Beauty Fusion. Това е BB крема Miracle, който се адаптира към цвета на кожата в момента на поставянето, както предпазва, така и озарява, изравнява тена на лицето, постига един Blur Beauty Filter, който всички добавяме на лицето си в Instagram. И, както казах вече, се адаптира към цвета на кожата, въпреки че изглежда бял. Може да се постави с пръсти, може да се постави с четка, може да се постави с гъбичка. Въпросът е да може да се адаптира към кожата, което той прави. Глитъра или течния хайлайтер страхотно върви в комплект с BB крема, за да се постигне още по-озарена визия. И както виждате, малко количество постига този ефект. Може да се използва както на лицето, така и по тялото. Аз харесвам да го добавям на раменете си и на ключиците си, когато съм с по-открито деколте. В момента двата продукта са в сайта на Beauty Fusion като пакетна цена. Може да се закупят на стойността от 49,90, което според мен за хайлайтер и BB крем е невероятно. И както виждате, озаряването е on point. Уникално. И така, за по 2 минути постигнахме една супер натурална визия. Може да сложим само една спирала, един гланц и сме готови да продължим с деня си.